Град сме на днешния ден да видите какво съм докарал от Германия внос. Уникални машини. Гледайте. Шинерай. Уникален. Като нов от магазина. Вижте го само. 250 RR. Пистовия мотор на АТЕЦ. Изцяло прилича на Honda. 350 R-ката, обикновената, която е на Yamaha. Raptor, разбира се. Уникална машинка. Без забележка. Амортисьорите, белите, класическото, предпазите на дисковете с алуминиевата рамка, гресьорки на носачите, топ състояние, с реверс, 5 напред и назад, което е много рядък вариант. Алуминиевата джанта, разбира се, 9х11. Ето е РР-ката, двойна, с талоните за кат. За Б категория се карат, ако повечето, което не знаете. Вижте, като нова. Дисковите спирачки отпреде. Не, нито мита, нито нищо е. Сега прехвърлихме при малко в голямото задръстване. През околовръстното и към Студентски град. Пистовия километраж. Разбира се, водното охлаждане, защото 350 RR е въздухарка, това е с водно. 250-ката задължително е с водно. По-малкия двигател, но е страшен дрифтър. Почти без капчица ръждани шупчица от Германия машинките. Двойната степенка за втория човек, като пистов мотор. Ето RR. Втората седалка, долната. Уникална. Право, мен специално много ми харесва. Много рядко излизат тези машинки. Еми така, пишете, звънете. Студентски град, Жак Натани, 11 адреса. Instagram, TikTok, Viber, WhatsApp на телефона, където ще сложим. Чао, чао!